на огън, изтръгне. Не, е, те, точно се стрелец. Той е подобил. Па на друга страна. Шпировци по стриха. Ева, сем прийде. Е, венти. Там е стрима. Керзаона. Злочен е поставлен на терас сега. Жугро. Керзоли, да, не ладно, не е наставлен на кипа. Кипа зона се вие. Ja. 60, 40 na 60, 3 komade. Bom, na carpa nem só.